Телевизия Европа, свободна зона, аз съм Георги Коритаров, слушате ни и в ефира на Радио Европа новините сега, 105.6 за района на София. През тези дни единият полюс на световен интерес към политиката, разбира се, както в подобни напрегнати ситуации, когато се провеждат европейски съвети, стана Брюксел. Оттам тази сутрин дойде новина за постигнато общо споразумение по темата за мигрантите. Разбира се, както вече стана дума, то е по-скоро символично и условно, като по този начин се дава удължаване на времето за постигане на споразумение по същество. Ако обаче проблемите на Европа са нещо, което тепърва ще бъде коментирано, много е важно да си дадем сметка за необичайната понасоченост и не по-малко интензивна външна политика, която провеждат Съединените щати. Само неотдавна беше проведена срещата между Ким Чен Ун и Доналд Тръмп, лидера на Северна Корея и президента на Съединените щати. На 16 юли пък предстои среща между Доналд Тръмп и Владимир Путин. Междувременно Джеймс Матис, който е министър на отбраната на Съединените щати, бе изключително активно обгрижван като информационен обект в китайските средства за информация, преса и официалната агенция Синхуа, поради това, че той посети Пекин, където чу от президента Си Цзинпин, че Китай няма да отстъпи и педя от своята изконна, законна територия. В същото време и още една новина. Щатите и Япония ще продължат своите съвместни военни учения, за разлика от решението на Щатите и Република Корея да ги преустановят временно, докато тече прилагането на споразумението за денуклеаризация на Северна Корея. На този фон обаче излиза една книга, която си струва да бъде предмет за поглед към политиките на Съединените щати. Много откровенно четиво, написана е от първо лице, автор е Джеймс Коми, до неотдавна директор на Федералното бюро за разследване. Книгата се нарича «Безусловна вярност, истина, лъжи и лидерство». Ето я, показвам я. Издателството е Locus Publishing. И разбира се, тъй като наистина винаги е добре през първо лице да се търсят отговори, мой гост е госпожа Елена Поптодорова, която пък и като посланник до неотдавна на България в Съединените щати, и като вице-президент на Асоциацията за Атлантическия договор АТА, има невероятно дълбок, обемен и детайлен поглед към външната политика на Вашингтон. Добре дошли! Добър ден! И благодаря за това, че ме включвате в много интересна дискусия, наистина. Дискусията е много интересна, защото такъв тип книги са своеобразен ключ към разбиране на автентичните мотиви и реалности в Вашингтон, на политическите му етажи. Как се вписва книгата на Коми в опита да се търсят отговори? Ами да започнем с това, че тя е доста уникално явление сама по себе си. Не като тематика, политическа, вътрешно-политическа тематика, като автор. Аз не си представям, например, че Робърт Мълър, най-дългогодишно служилия директор на Федералното бюро за разследване, ще напише такава книга. Или пък Хувър да е писал. Да е писал 50 години плюс начало. Нито неговите приемници след това. Тоест имаме някаква уникална обстановка, която очевидно е предизвикала появата на тази книга. Аз се свързвам с един много тежък сблъсък между това, което Америка представлява като създаване, като изграждане на система,
като този баланс винаги сложен, винаги труден и може би ще си спомним примерно периода на Никсън, ако навлезем в дълбочина на анализа на процесите в Съединените щати. Никога, пак казвам, не гладък процес на проверка и баланси. Ще използвам английския термин checks and balances, защото той вече е добил гражданственост. Значи проверявай и балансирай. Това означава едно наистина сложно взаимодействие между независимата правосъдна система и сменящите се политически екипи. Тоест, как се осъществява контрола върху политическите решения на избраниците, на избраните? Да. Всъщност, казвате нещо съществено от особена стойност за хронологията, развитието на процеса на институционални отношения в щатите. Проверява и балансира и всъщност може да бъде изговорено и последния начин. Ако при Хувър, дори при Милър имаме един своеобразен баланс между конституционно-правна рамка, демократични правила и дискретност на професионалната работа на ФБР. И тази рамка, макар и обтягана в моменти, никога не е била нарушавана, то нещо е било нарушено, за да излезе директор като Коми и да напише книга. Именно. Тя е била разтягана, тикана, буквално изтиквана до крайности, но никога не е прескачана. Да. Никога не е имало такава публичност на вътрешните процеси, каквато се получава сега. И затова тя е много, много специална книга. Само ще ви питам, да. Това победа на демокрацията на Съединените щати ли е, или е провал на концепцията за сигурност? Аз все още искам да мисля, че това е потвърждение, ще кажа, на демокрацията в Съединените щати. Това е доказателство, че, както още Джеферсън беше казал, свободата на медиите гарантира нашата свобода. И факта, че може да стане такава публична дискусия, тя в Съединените щати винаги е вървяла. Разбира се, пристрастия има. И би било даже нечовешко да очакваме и да изискваме отсъствие на пристрастия в излагане на позиции, но в тяхната публичност може да се постигне този баланс, за който говорим. В случая с уволнение директор на ФБР, обаче имаме нещо по-тревожно. Имаме опит за натиск от страна на избрания най-висш всъщност лидер на Съединените щати върху това, което с много усилия, с много законодателни мерки е създадено като независима правосъдна система. Една малка, не искам да наричам бележка, ремарка, използвам чуждицата, за да не звучи критично, но в книгата, докато Държавният департамент се нарича Държавен департамент на български, Департамента по отбрана се нарича Департамент по отбрана, Департамента по правосъдие се нарича Министерство и съответно ръководителя му министър на правосъдието. Това създава много грешна представа у българския читател. Значи там имаме главния прокурор на Съединените щати в кабинета. Добре, нека да приемем министър, но това е секретар по правосъдието, седи никой по-малко от главния прокурор на Съединените американски щати. Да, то по конституция, той е главен прокурор. Защото инстинктивно, четейки книгата, нали, може да си помислим, че става дума просто за един рутинен член на кабинета. Също така, използваната дума или термин администрация също принизява малко смисъла. У нас администрация, това е държавният служител, държавното чиновничество. В Америка администрация е властта, управлението. Може би контекстуално става дума за администрацията като синоним на власт в Америка. Да, тя е това. Това е така. Да, това е така, но бих избрала аз да се говори за власт и правителство, защото у българския читател, това може да създаде представа, че говорим за назначени чиновници, получило, а не е така. Получило е популярност в интерес на истината. Да се надяваме. Администрацията във Вашингтон. Да. Това е пряк синоним, пряко производен. Надявам се да е така. Там и това не е проблем. Но никъде не става ясно, че всъщност, говорейки за, пак казвам, за това, което се нарича министър на правосъдието, ние говорим за главния прокурор на САЩ, който също
попада под влияния или опити за влияние. И затова е толкова уникална книгата. Нали, защото ако един министър е член на кабинет, то обичайният, редовият член на кабинет, там е по-различно взаимоотношението между президента и съответния секретар. Има тук е много различно. Много неща, които те първа трябва да бъдат превеждани, защото не просто състоянието и политическите механизми в Съединените щати са различни. Самата американска демокрация като състояние на обществото изисква български превод. Защо? Точно така. Вижте колко интересно. Джеймс Коми доказва, че върху него е оказван натиск. Само, че това доказателство има стойността на изговаряне на теза, лична теза, като лично мнение от първо лице. Това е книга. Тази книга, преди да стане книга, беше огласена чрез изслушвания на Джеймс Коми, чрез нещо, което получи предварителна популярност в Съединените щати. Последва ли процедура на импичмент? Не последва процедура на импичмент. В същото време да направим едно сравнение. Бил Клинтън беше обект на започнала процедура по импичмент заради историята с Моника Люински. Нека сега да сложим на везните Клинтън-Люински и Коми-Тръмп. Кое има по-голяма обществено-политическа стойност? Да, Клинтън беше подведен под тази процедура не заради аферата сама по себе си, а заради това, че не каза истината. Лъжата. Но в случая имаме натиск. Точно така. Именно защото се следват процедурите на контрол върху изпълнителната власт, върху самия президент, затова не можем да стигнем до ситуация на импичмент. Аз не случайно споменах Уотергейт и Никсън. Никсън прави опит на три пъти да уволни специалния прокурор, който е назначен за разследване на аферата Уотергейт. Да. Първият главен прокурор, или съответно, както е наречен тук министър на правосъдието, отказва и си подава оставката. Заместника му също си подава оставката и отказва да се съобрази с искането на Никсън. Едва на трети опит, на следващото по-ниско ниво, с много колебания на този, т.е. заместник на заместника, успява да постигне уволнението на тогавашния много емблематичен специален прокурор, който разследва Уотергейт. И въпреки това, самият този акт не води до пряко действие. Той не прекратява правомощията и не прекратява разследването. Точно така. Ще има действие, в зависимост от това как ще завърши разследването, което води Боб Мълър. Той има абсолютни правомощия, което е още едно доказателство за съществуващата, за живата система на контрол и баланс, на проверка и баланс. Специалният прокурор в САЩ се назначава от специално жури, от специален панел. Той има неограничени фондове, финансиране, има неограничено време за провеждане на разследването си и е абсолютно независим. Тръмп опита него да пипне. Още миналата година. Да. И не успя. Това вече би предизвикало същинска революция. Така или иначе шефа на ФБР се назначава от президента. Има една фраза, която важи и за посланиците американските, и за всички назначения, която е сакрална почти. Тя гласи: служа в услуга на президента. At the pleasure of, значи по волята на. Може би това е най-точното определение. Служа по волята на президента. Така че номинално погледнато, това е наистина суверенно, самостоятелно, айде да не казвам суверенно, но самостоятелно решение на президента и той може да го направи. Но той не може да препятства упражняване на правосъдие, което би се случило, ако понечи да посегне на Мълър. И той е предупреден за това от своите съпартийци. Защото Мълър, който е уникален според мен, това е уникален шеф на ФБР, между другото, за мен беше безкрайно интересно и затова съм признателна, че участвам в разговора. Аз познавам тези хора, аз съм работила с тях. И аз мога да ви дам даже персоналната разлика, примерно между Мълър и Коми. Каква е тя?
Ще ви кажа каква е. Коми е един добър американец, ако мога да използвам тази... Това също... личи от книгата. Точно така. Лоялен, спазваш буквално законите. Точно така. И страда, когато допуска, че може да трябва да се отклони. Точно така. И в него има и моменти, които той сам отчита, на колебливост, моменти на страх, на нерешителност, дори ако щете. Мейлите на сантименталност. На Хилари Клинтън, например. Какво да правим? Точно така. Няма ли да унищожим имиджа на FBI, нали? Точно така, точно така. Да. Като, между другото, това не знам дали е известно, само сега на 18 юни излезе заключителният доклад цялостното му, да речем, всичките му действия по отношение на имейлите на Хилари Клинтън, и там се казва, че той допуснал грешна преценка. Значи това е най-страшната присъда в политиката. Грешната преценка. Това... Грешна преценка с второто обявяване. Което да, е и момента на най-голямото, неговото лично голямо колебание. Това какво излезе да направи в медиите, но не му беше отдадено значение. Именно. В България. Българският дебат е друг. Друг е българският дебат, за съжаление. Аз винаги правя в сравнение с обстановката у нас и изпитвам голяма тъга за това, че нашите институции са в съвършенно различна фаза. Тук ще направим една кратка пауза за новини, след което продължаваме този много интересен и полезен разговор за Съединените щати през книгата на Джеймс Коми.